приятели, аз съм Стели, вие сте в моя канал и днес в това видео ще видите как се приготвят американски бисквитки. Тоест, бисквити с парченца шоколад. Ако ви е интересно, продължавайте да гледате. Съжалявам, но това видео няма да е качествено. Първо слагаме масло около 250 грама. Там някъде или по-малко. След като сме сложили, изсипваме захар, най-нормална, и кафява захар. Да. Сега разбивате с миксера, но по-добре използвайте ето тези, но може и тези да използвате. Всъщност обърках, ще ви е по-лесно с ето тези. Ако искате за да разбиете по-добре маслото и захарта и по-лесно, го сложете за около една минутка, няма и толкова, в микроволновата. Добре, ако искате го разтопете, понеже ще бъде по-лесно, както аз направих. Разбивате докато тази смес, по-скоро докато захарта не се разбие. Сбърквате докато не стане някакъв маслен крем. Ето горе-долу по този начин. Сега дойде ред и на яйчицето. Препоръчвам ви първо в една отделна купа да го щупите, така да кажа. След което го изсипете. Само едно яйце. И сега отново разбърквате, след като сте добавили яйце. Ще се включа, когато е готово. Трябва да стане ето такава смес. Горе-долу. И все пак вие си преценете кога сте го разбъркали добре. Следващата стъпка е да сипате 500 грама брашно, една ванилия, цялата, разбира се такава малка, и една лъжица бак-пулвер, една чайна, разбира се, горе-долу ето толкова. След което отново разбъркваме. Този път ще ни трябват тези поставки. Като разбърквате, трябва да се получи ето тази смес, не в крайен резултат. Не се трябва да ви се получава горе-долу така. Нещо от този сорт. Сипвате шоколад на горе-долу ситни. И отново за последно разбъркваме, преди да станат нашите корабийки. Намазвате тавата ви с олио или просто сложете някакво фолио, като ако искате разнесете с салфетка, ако сте с олио. И сега с ръчички взимате и правите топчета. Ако искате да са ви по-хрупкави, ги правете ето по този начин. Сега ще ви покажа само секунда. Просто ги правете малко по-така. Но ако искате, разбира се, както казах, да са ви по-мекички, ето като кръгчета. Аз ще направя от всякакви видове. Ето аз направих 4, т.е. 8 такива и 8 кръгли. Фурната трябва да е загрета на 190 градуса, предварително, разбира се. И когато те са готови, трябва да леко по краищата да са кафяви, нещо такова. Искам да кажа, че аз я правя за първи път. Бисквитките трябва да станат около 15 минутки. Всъщност трябва около 20 на минутки. Така стават моите сладки. Запали ми се камерата. За това са моите готови бисквити и препоръчвам ви да оставите малко по-голямо разстояние и по-малки да ги правите, понеже моите тук се слепиха.
Хора, това беше от мен. След малко ще изпиша тук някъде рецептата цялата и в описанието ще има какво ви обходими продукти. Вече като изтинат, с помощ на ножче много мъничко, и така леко огъвате, след което взимате корабийката и я слагате в чинийка. 100 грама бяла захар,